Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви преразкажа книгата "Привързани" от Амир Левин. Невероятно полезно четиво, което може да ви помогне да разберете по-добре как стиловете на привързаност влияят на нашите връзки. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и да ударите камбанката, за да не пропускате бъдещите видеа. Нека започнем! Книгата "Привързани" от Амир Левин и Рейчел Хелър е посветена на теорията за привързаността, която обяснява как взаимоотношенията ни с другите сеофорикейте се оформят от нашите основни емоционални нужди. Левин разглежда различни стилове на привързаност, които играят ключова роля в начина, по който създаваме и поддържаме връзки. Основни стилове на привързаност. Сигурен стил. Това е най-здравият и уравновесен стил на привързаност. Хората с този стил се чувстват комфортно както с близостта, така и с независимостта във връзките си. Те имат положителен поглед към себе си и своите партньори и са склонни да поддържат стабилни, дълготрайни отношения. Пример. Лиза е жена с сигурен стил на привързаност. Тя не се притеснява да изразява емоциите си и е открита към партньора си. Когато имат конфликт, тя го обсъжда спокойно, без да избухва или да се оттегля. Тревожен стил. Хората с тревожен стил на привързаност изпитват силна нужда от близост и се страхуват, че партньорът им може да не отговори на емоционалните им нужди. Те често търсят потвърждение и могат да бъдат обсебващи във връзките си. Пример. Майк има тревожен стил на привързаност и често се притеснява, че приятелката му не го обича достатъчно. Той постоянно търси уверение и се тревожи, ако тя не му отговори веднага на съобщенията. 3. Избягващ стил. Избягващите личности се чувстват дискомфортно с прекалена близост и често избягват емоционални връзки. Те са склонни да бъдат независими и да се дистанцират от партньорите си. Пример. Джеймс е човек с избягващ стил на привързаност. Когато връзката с неговата приятелка стане твърде интимна, той започва да се чувства задушен и често се отдръпва, като избягва разговори за емоциите си. Как стиловете на привързаност влияят върху връзките? Според авторите, хората често несъзнателно избират партньори, чийто стил на привързаност не е съвместим с техния, което води до конфликт и неразбирателство. Например, тревожен човек може да се привлече от избягващ партньор, защото се стреми към емоционална близост, а другият се страхува от нея. Пример. Тревожната Сара и избягващият Том имат трудности във връзката си. Сара често се чувства пренебрегната, докато Том се опитва да запази дистанция. Левин обяснява, че тези взаимоотношения могат да бъдат предизвикателни, но не и непреодолими, ако и двамата осъзнаят своите стилове и работят за по-добра комуникация. Приложение на теорията за привързаността. Левин предлага практически съвети за подобряване на взаимоотношенията чрез осъзнаване на собствените и партньорските стилове на привързаност. Това включва техники като открита комуникация, ясно изразяване на нуждите и търсене на партньори с съвместим стил на привързаност. За тези в несъвместими връзки авторите предлагат стратегии за постигане на баланс и взаимно уважение. Пример. Петя и Иван, които са в дългогодишна връзка, разбират, че имат различни стилове на привързаност. След като започват да четат книгата и да прилагат съветите в нея, те научават как да изразяват по-добре нуждите си и да се адаптират един към друг. Заключение. Книгата "Привързани" е важен наръчник за всеки, който иска да разбере по-добре динамиката на своите връзки. Тя подчертава значението на емоционалната осъзнатост и комуникация като ключови елементи за изграждане на здрави и устойчиви взаимоотношения. Ако това видео ви е било полезно и сте научили нещо ново, не забравяйте да го харесате и да оставите коментар долу, за да ми кажете вашето мнение. Абонирайте се за канала за още подобни видеа и до нови срещи!